от висша трудност. Сега да видим вълното съчетание с бухалки на Татяна Дручинина. Второ място във временното класиране, 25 стотни за Бянка от първия ден. Мисля, че това изпускане предопределя до голяма степен нещата. Доста нервно игра Дручинина и плати данък. За това изпускането няма да остане безнаказано. И вчера